Уважаеми зрители, концертът по случай 11-ти рожден ден на телевизия Планета приключи! Моля за вашите бурни аплодисменти и за нашия генерален спонсор тази вечер – Ролбас! Този концерт се излъчи и със специалното съдействие на Вафли Хели. Аплодисменти! Модна къща Юнона! И Dance Center Sin City! На сцената със своите танци ни радваха прекрасните балет Магия, балет Нова, които лично аз не бих заменил дори за балета на Джей Ло. Аплодисменти и за моята страхотна колежка, водещата тази вечер, Пламена, която бе така неусвима с облеклата на модна къща Юнона. Аплодисменти и за неустоимо чаровния ми колега Борис Дали, който тази вечер блестеше в костюмите на Адели. А сега нека да поканим всички участници, всички балети, всички мои колеги на сцената, заедно с тях да изпълним нашата финална песен, с която по традиция завършваме всички концерти. Благодарим ви, приятели! Благодарим ви от сърце! И до нови срещи! Yeah.